За изграждането на парника ще са нужни 15 000 лева и тяхното събиране вече е започнало, съобщи председателят на управителния съвет на фундацията Мария Методиева. Идеята ни е още от миналата година, най-малко защото наши колеги вече са пробвали да правят подобно нещо и знаем, че то работи. Нашето голямо желание винаги е било да създадем възможност за работа на хората с интелектуални затруднения и се надяваме това най-после да стане факт в Добрич. Тази оранжерия е наша идея на всички нас. Ще се търсят средства и чрез проекти. Теренът, на който ще бъде изградена оранжерията, се намира между булевард Русия и улица Суха река. Това място е в близост до услугите, които те посещават през деня. И е най-удобно за тях да могат в между дейностите, които са в дневния център, те да извършват и трудовата дейност, която тук се очертава да се случва. Очаква се до една година предприятието да заработи. Потребителите на дневния център споделят идеята с ентусиазъм. Ще съм зеленчуци, например, салати, домати, краставици. Ами очакванията ми са много големи очаквания. И да стане хубава реколтата. Старт на събирането на средства ще бъде даден с благотворителен бал, който ще се състои утре. На събитието са поканени и съветниците от общините Добрич и Добричка.